някой това нещо трябва да се мани. Аз съм тук в 21 година. Да, знам. Има вероятно западна дама. Елате се смутиш. Тук вътре, че не може да бъде. И хората се плашат от самите неща. Просто е неменяемо. Не трябва да има такива кучета тук, бездомни. Изскочиха и ухапаха една жена. Отзади за крака. И те не лаят. Те мълчком отидаха и лохапаха. Аз съм лично свидетел от цялата тази работа. Но не можах да видя самото куче.